Здравейте отново и добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа една интересна функция на вашия телефон Xiaomi, а именно как да активираме сменещи се тапети след всяко отключване на вашия телефон. Тапетът ще се променя и така телефонът ви ще изглежда доста интересен за всички. Тази функция работи с произволно избрани тапети от самото приложение, а има и вариант да вкарате ваши лични снимки вътре и така, когато отключвате, да виждате вашите любими снимки на екрана на вашия телефон. Как да настроим тази функция? Сега ще ви покажа. Започваме, за да не губим време, и не забравяйте, за всички онези, които не са абонирани за каналът ми, сега е момента и може да го направите. И ако искате да подкрепите каналът ми, поставете по един лайк. Започваме. Какво трябва да направим? Първо влезте в настройки и тук слезте надолу и потърсете постоянно включен дисплей и заключен екран. Сега слезте надолу и ще намерите сменещи се тапети. Като тук трябва да влезнете вътре, натиснете приемам и вече отметката е включена. По този начин ще се включват само тапети, избрани произволно от устройството. Ако искате да вкарате ваши любими снимки, натиснете микс на тапети и тук натиснете на плюса и от тук вече може от галерия да изберете ваши любими снимки, които искате да се появяват по време на отключване на вашия телефон. След като сте избрали, натиснете ОК, изчакайте и ето, това ще са всички снимки, които ще се показват. Тук имате честота на изображението, като е заложено всяко второ, значи всяка втора снимка ще бъде една от вашите избрани. Има всяка трета и четвърта, това са като варианти. Аз ще оставя всяко второ. Ще излезна и ще ви демонстрирам. Ето, това вече е от телефона. А това е снимка, която заложих аз. Следващата пак е от телефона. И тази е от моите избраните снимки. Сега, ако искате евентуално да премахнете сменещите си тапети, просто влезте в настройки пак, пак влезте в заключен екран, слезте надолу на сменещите си тапети и тук просто махнете отметката. Сега дайте не благодаря и всичко е готово. От тук нататък функцията сменещите тапети е деактивирана. Това беше всичко от мен, скъпи приятели. Лайквайте, коментирайте и очаквайте следващото видео. До скоро и до нови срещи!